Green Ground е млада фирма на българския пазар, специализирана в предлагането на органични торове. С атрактивни продукти и новини, компанията направи първо запомнящо съучастие на годишния семинар на НАС, който по традиция се провежда в Пловдив. Това събитие искахме да отразим сливането ни с полската компания Ecodarpol. Направихме кратко представяне на компанията. Тя е създадена през 1993 година. Основно съсредоточена върху производството на органични торове. Към днешна дата продуктовата ни гама съдържа над 130 органични продукта и почвени подобрители, от които няколко са основни. Акцент в презентацията беше поставен върху един от основните и най-продавани продукти на компанията – органичният тор Humus Active. Humus Active е органичен, жив тор и почвен подобрител, без аналог. Съдържа в себе си 90% органично вещество, от които 55% хумусни киселини. Той съдържа положителни микроорганизми, различни видове. Калифорнийска черва е само една малка съставка от това, което се съдържа вътре в продукта. Той е патентован. Освен положителни микроорганизми, в него се съдържат бактерии и гъби. Хранителни елементи, всички макро, микро и ултрамикро елементи, които са необходими за изхранване на растенията. Съдържа глинести минерали, колоиден силициев диоксид, капилярна вода. С положителния си ефект върху почвата и културите, Humus Active вече е доста популярен сред фермерите у нас. Този продукт дава едно комплексно решение от проблеми на производителите. Той съдържа в себе си целулозоразлагащи бактерии, които спомагат за пълното огниване на растителните остатъци, който се оказва, че е сериозен проблем при зърножитните. Освен това, този продукт решава редица проблеми, намалява нуждата от минерални торове, намалява нуждата от използване на фунгициди. Освен ефикасни продукти, Green Ground предлага на земеделците и специализирани услуги. Ние извършваме за нашите клиенти почвени анализи, микробиология и химични. Също така предлагаме и услугата направа на почвени карти на базата на почвени анализи. При дисбаланс на микро и макроелементи или микробиология, ние правим прецизни програми за възстановяването на този баланс.